infatti va aspettato. Монумента Виториано в Рим, посветен на всички загинали войни за свободите и на Италия, за паднали граждани за нейната свобода. Това горе е статуята на император Виктор Емануил. Пена се вижда вечни огън. И естествено гардовете. Видиме си както са нашите. Гордо италианско знаме. Ама ето няма вятър да го разве.